Не като мене там до СИС-а заведението, на камънете. Коя СИС-а? Ето заведението. Аз сме само пресича пътя и съм ушнал долу там при подвърбите. Сега, преди ли? Ага. Това ме прави впечатление. Ма ти за малко се топнеш. Аз съм. Се наспей там. Потихо подува ветрес под върбата на сенка. Но тук спокойно много, виж къде е морето. Няма вълни, няма нищо. Чиста работа. Зелена. И вода. Тук е прибила природа. Там мога да се чукаря, ма те имат всичко. Внасят, не изнасят, внасят. Аре, ходим да се пуснем. Това и си го замахна Боби от магазина. Герой за плака съм направил сърце. Без заплака си ги спокойно там. А по майка се потроши. Аз ги замахна 1,50 и помага 3,50. Клъскам. Васе, айде да ходим да се къпам. Айде, Аре, аз съм готов. С джапанки или без джапанки? Ако мислиш, че ще ти е топло на краката, си ги обуя. Защото сега жега и... Еба си. Малек, ще ти е топло. Къде? Там писикале, бе? Да, бе. Това са... Само като видиш, че са такова, значи не са киприте. Сборува с комунистите. С комунистите и са украя затвор. И там се направят тези фяри. До вечера в мрежата. До вечера в дечица си по това Хари Потър. Спокойно, тук ще го оставя. Ти мислиш, че дойде някой го вземе? Топо ли е? Не бе. Чиста ли е? Не бе. Внимай, че има камъни малко. Има малко камъни сякаш. Какво ще ходим там да... там ще ходим. Под сянката. Там, виж. Чакай, леко се не сипеш да пред тия амфибии.